месец остава до промените в Конституцията. След броени дни промените в Конституцията влизат в зала, обяви един от вносителите Делян Пеевски. Много скоро ще имаме първо гласуване. Изтичат сроковете, предполагам втората седмица на следващия месец, може би дори първата, ще минеме първо гласуване. Между първо и второ ще правим всички промени. Първата седмица на октомври е срокът и на Продължаваме промяната Демократична България. Това, което чакаме за Конституцията, е да мине Венецианската комисия, която би трябвало да е в началото на октомври. И след това Конституцията, която сме внесли, може да мине на първо четене. Опозицията обаче беше категорична. Няма да подкрепи проекта и така ще елиминира възможността за бързи промени. Отрицателно се отнася. Няма да подкрепим тези текстове, които са предложени. Припомням ви, че сме търсени за такива разговори, за бързата процедура, защото нашите гласове са необходими.